Държавата прибира имуществото на Димитър Желязков по пряко ручите, придобито от престъпна дейност на стойност от над 2 милиона лева. Това решиха магистрати от Бургаския окръжен съд. Комисията за установяване на незаконното имущество е започнала да разследва Митю Очите и неговото семейство на 3 октомври 2007 година. След събиране на информацията от всички институции, комисията взела решение да отнеме имуществото му, придобито от престъпна дейност. Тя доказва по безспорен начин, че за проверявания период от 1990 до 2007 година получените приходи на наркобоса възлизат на близо 300 броя минимални работни заплати, а извършените разходи от него надвишават значително тази сума. Разликата е близо 800 работни заплати. Отнетото в полза на държава имущество включва право на строеж върху държавно урегулирано място в град Несебър, дворно място с построена масивна жилищна сграда в Сунгурларе, магазини, апартаменти, складове и гаражи пак в Несебър, две дворни места в Равда, леки автомобили с марки Мерцедес, Порше, БМВ. Решението на магистратите подлежи на обжалване пред апелативния съд. Да припомни, че Мити Очите сключи споразумение с Бургаския окръжен съд и се призна за наркобос на организирана и ръководена от него престъпна група, занимаваща се с наркотици, проституция и оръжие. В момента излежава пресъдата си от 4 години и 6 месеца затвор в Плевен.